Бъдете благословени да имате здрави, щастливи и умни деца, които след години да се гордеят с родителите, които съм сигурна, че ще бъдете. Предайте наученото и предайте доброто нататък, защото светът има нужда от хора с големи сърца като вас. Защото това е единственото важно нещо в този живот, когато срещнеш своята половинка, да растете и да се променяте заедно и да продължавате да гледате в една посока. Обичайте се, гледайте се в очите, всяка сутрин, когато се събудиш, дори да е сънен нощя, целувай я и казвай, че я обичаш. И обещаваш ли всеки малък жест да не пропускаш и до сетния си дъх да го обичаш? Да! Да. So rise up. Идва този ден, в който ще видя всичко отстрани. Зная, че всичко ще се промени.